Гледайте мача от втора Бундеслига Гройтер Фюрт Оснабрюк. Петък, 27 октомври от 19:30 по Нова Спорт. Гледайте мача от Франската лига 1 Клермон Ница. Петък, 27 октомври от 22 по Нова Спорт. Последният октомврийски кръг във Висшата лига стартира с лондонско дерби. Кристал Палас е много солиден домакин и допусна само една загуба на Селхърс Парк през сезона. Ерата след Хари Кейн стартира по фантастичен начин за шпорите, но единствените два мача като гости, които те не спечелиха, бяха на терените на столични съперници. Ще срещнат ли трудности и този път или ще прекършат крилете на орлите? Отговора на 27 октомври петък от 22 часа по Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Второто от трите поредни състезания във Формула 1 е в Мексико Сити. Пред родна публика Серхио Перес ще се надява на силно представяне, което ще му помогне да завърши добре сезона и да си гарантира оставането в Ред Бул. Съотборника му Макс Верстапен обаче е властелина на пистата Ерманос Родригес. С 4 победи в 7 състезания тук от 2015. Може ли някой да предизвика нидерландеца? Гледайте Гран При на Мексико. Неделя, 29 октомври от 22 по Диема Спорт HD. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Айде, начало на репетицията. Айде, пухи. Братя и сестри, пукане ни е работата. Имаш ли приложение за следене на телефона? Да не съм токсична. Христо, проби за ДНК ли взимаш? От днес ти давам душата си. Тя завинаги е твоя. Обичам те. All Inclusive. Събота в 21. Премиера по Нова. Гледайте мача от Франската лига 1 Клермон Ница. Петък, 27 октомври от 22 по Нова Спорт. Ботев срещаше трудности в Пловдив в началото на сезона, но през септември постигна 2 победи на Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли на Сайтама Стадиум. Стадионът от Световното първенство през 2002 година в Япония и Южна Корея, който тогава приветства полуфинала между бъдещия шампион на този континентален форум Бразилия и Турция. Именно клубни представители от Япония и Южна Корея са днешните съперници в Азиатската шампионска лига. Урава Ред Даймънд срещу Похан Стилърс. Два отбора, за които можем да кажем, че имат традиция в този турнир. Както в миналото, така и в съвсем близкото минало. Актуален шампион Урава Ред Даймънд, а Похан Стилърс, сребърен медалист